Казвам се Симеон Колчев, управител съм на Artpint ООД, град Добрич. Занимавам се с реклама и търговия с канцеларски материали. Имаме, смея да твърдя, най-добрата книжарница в град Добрич, купирен център, който може да поеме всякакъв капацитет, печатница. Във фирмата ни работят около 25 човека, нали, съответно разпределени печатницата, книжарница, копирен център и рекламна агенция. Преди около 20 няколко години събрахме с моя приятел Румен Раданов, с когото всъщност началото деляхме един офис. Впоследствие възникна идеята в този офис да направим малка книжарница, с цел да използваме максимално обекта, и така впоследствие възникна идеята за офис за реклама или рекламна агенция. После обаче амбициите ни станаха малко по-големи и решихме да станем една голяма книжарница. Ние започнахме с един компютър. Румен правеше печати, аз правих предпечат за няколко печатници в града. Впоследствие предпечата, тая дейност предпечат стана водеща. Започнахме да правим и по-сложни неща. В началото правихме само формуляри, такива по-простички елементарни неща. Впоследствие започнахме да правим и дипляни, листовки, всичко свързано с рекламата, което обслужваше бизнеса. Тогава наистина имаше наистина бум на фирмите и правихме по... Всъщност и можеше да се издържаме само с правенето на печати, обаче впоследствие се оказа, че хората, идвайки при нас, започнаха да искат и други неща, които ние пък съответно се оказа, че можем да им предлагаме. Или правихме им всякакви печатни материали, фактури, бланки, визитни картички, като използвахме подизпълнители. Обаче се оказа, че това е малко рисково за нас, тъй като зависихме от други хора. И решихме сами да затворим кръга на производство и така се появи рекламната агенция, печатницата. Вследствие се здобихме с други машини, свързани с рекламата, за да можем сами да отговаряме на исканията на нашите клиенти. Завършил съм програмиране. Впоследствие завърших полиграфия с цел да науча нещо ново. Оказа се обаче, че там се преподават технологии от преди 60 години, но все пак го завърших. Всъщност, само заради документа се оказва, че съм там. Започнах работа в вестник Добруджа днес. Той е ваш едноименник. Защото исках да се науча да правя предпечатна вестница. И така там ми трябваха около 3 месеца да се науча. Всъщност обогатих опита си. В началото само двамата работихме, впоследствие разбрахме, че има нужда от хора, които да ни помагат, тъй като нямаше как да свършим цялата работа. Качественият персонал се намира много трудно. Повечето от хората, които работят при нас, ние ги обучаваме. И голяма част от тях работят при нас вече... Всъщност повечето от тях работят повече от 10 години при нас. Има хора, които от самото начало са с нас, вече почти 20 години. Всъщност нашата сила са хората, които работят при нас. Те знаят какво и как да направят, за да всичко да бъде наред. Могат да поемат сами отговорност за това, което правят. И мисля, че го правят добре. В началото беше много трудно, главно с собствени средства и реинвестиция и съответно и помощ от банките, защото без тяхна помощ се оказа, че нищо не може да постигне. Средства за реинвестиции на този етап трудно остават. Разчитаме главно на банковите институции, за да се развиваме напред. Имаме вече опит, история, кредитна, така да се каже.
и банките все повече и повече не се доверяват. Ами мисля, че тази снимка беше при откриването на книжарницата, направихме банкет, покаяхме приятели, отбелязахме началото. Впечатляваща снимка, аз често се гледам и се спомням за това време. Тук работят дизайнерите, там е счетоводството. Сега правя дизайна на един вестник. Колко време сте заедно в фирмата? Получил, може би, 10 години и повече. 11 или 12 вече. 12 години вече. Това е нашата приемна. Нашите клиенти идват тук, за да си поръчат реклама. Значи тук виждаме мостри. Нашите клиенти могат да бият реална представа за това, което предлагаме. Естествено, това не е всичко. Тук може да видите рекламните материали, които изработваме. Една част от тях. Ето това са печати. Началото, откъде тръгнахме, производство на печати, произвеждаме книги, шапки, всякакви табелки за врати, за... идват клиенти и си поръчват табелка за щитено вековно дърво. Това е чук за маркиране на дървесина. Аз слушах, че можем инициалите да си сложиш. Може, ако някой желая и иска да отбелязва там, където е бил, може да изработим такъв чук. Изработваме опаковки от картон, хартия. Това е част от моята колекция. Съдържа главно пишещи машини. Ретро колекция това. Това е една покана от 70-та година. Покана за сватба. Покана за сватба. И покани за сватба правим. Това е копирният ни център. Разполагаме с цветна копирна машина. Две черно-бели, широкоформатен копир и принтер. Обслужваме архитектурни бюра и клиенти, които желаят да размножат своите чертежи. Колко души на ден средно? Ми е различно, всеки ден е различно, но поне стотина със сигурност минават. Имаме и копирен център, така че... Аз съм Георги Георгиев, занимавам се с подготовка на различни рекламни материали. Подготвям ги за печат и това е в общи линии. Вече съм от една година назначен на тази позиция. Работата е доста интересна, динамична е, забавна. Колегите са изключително големи професионалисти. Винаги проявяват разбиране към когото и да е било, независимо дали клиенти, дали помежду си. Работи се много приятно в такъв колектив. Книжарницата ни е на площ над 300 квадратни метра. Предлагаме канцеларски материали и всичко за учениците. Значи тук могат да си купят моливчета, всичко за рисуване, абсолютно всичко за ученика. Предлагаме офис мебели, столове. Разполагаме в търговската си площ с над 10 000 артикула. Голяма част от стоките, които предлагаме в нашата книжарница, е наше производство, производство на печатницата. Това е нашата собствена продукция, формуляри. Предимство е при нас, че когато някой дойде при нас и иска да си купи хартия за принтера, той може в същото време да направи и рекламните си материали. Всичко е на едно място, много удобно. Предлагаме комплексно обслужване на нашите клиенти. Това е щанда за компютърна периферия. Предлагаме клавиатури, мишки, памети, консумативи за принтери също. Намираме се в нашата печатница. Започнахме в началото с една машина. Идеята за нея възникна след като обема от поръчки стана доста сериозен. Купихме машината с цел да сме сигурни в качеството на нашата продукция, за да може да го контролираме напълно изцяло. В началото имаше голям глад за печатари. В града имаше, може би, 6 или 7 печатници, малки. И да намериш специалист, който да се справя с печата, беше много трудно. Наложи се аз да се науча, докато намерим подходящия човек. И така дълго време викахме неволята, като не се получи. Си помогнахме сами. Разполагаме с печатна машина,
офсетова, книговески нож и много машини за довършителни операции. Штанцоване, ламиниране, колиране, лепене. Всъщност успяваме да, с тях да покриваме всичко, от което имат нужда нашите клиенти. В печатницата работят 7 души, това число са печатар, ножар и книговестци. Това е нашия книговески цех. Тук се извършват всички довършителни операции, след отпечатването, ламиниране, штанцоване. Хората, които работят тук, са много опитни, над 10 години опит. Някои от тях и 15 години работят вече при нас. Червеното е твърдо, мощно и логично. Жълтото е еластично, блестящо и напрегнато. Шоколадът е тъмно лилав и кара дъхът ти да ухае на тъмно синьо. Удоволствието е оранжево. Не е истина. С дигиталната печатна машина на ArtPrint можете да усетите всичко това. Отпечатайте експресно вашите рекламни материали. Зона ArtPrint. Добрич. Улица Васил Левски 7. Телефон 60 44 48.